Приятели на Нострабет, здравейте! В неделя в Севиля ще се изиграе един от много здравите матчове в този кръг в Ла Лига. Не знам дали ще бъде най-зрелищния, но очаквам да бъде един от най-равностойните и тези от вас, които обичат тактически сблъсъци, има какво да видят. Бетис срещу Атлетик Билбао. И двата отбора направиха много силен сезон миналата година. Бетис направи много силна пролет, с която достигна до евротурнирите, а от началото на този сезон изигра 3 мача, 2 от които като гости няма загуба. С 5 точки отбора на Пелегрини е много стабилен в класирането в началото на сезона. Още по-добре започва Атлетик като точки, защото спечели и двата мача. В интерес на истината това ще бъде първото гостуване на Атлетик, така че ще видим каква е формата на тима на Валверде далеч от дома, извън Сан Мамес, където спечели трудно срещу Севиля с 3-2 срещу Райо миналия кръг с 1-0, така че има доста дефицит. Бяха на косъм и двете победи, които спечели Атлетик Билбао. Това, което прави впечатление е, че и двата отбора концентрират много голям ресурс в защитата си. Миналата година Атлетик беше с най-добрата защита в Ла Лига и това беше в основата на успеха и класирането за Шампионската лига. Също така Атлетик спечели доста точки далеч от дома миналата година, което беше разлика с предходните сезони. 8 победи, 7 равенства и само 4 загуби при гостуванията за отбора на Валверде. Много често Атлетик и Бетис правят равенства. Последните 2 мача завършиха наравно. От друга страна, първите 3 мача на Бетис в първенството бяха с ниска резултатност. Така че, с оглед на стила на игра на двата отбора, очаквам под 2 гола и половина. Защо обаче не бих избрал домакините като победител? Страшно много контузени футболисти в отбора на Пелегрини. Там липсват основни фигури като Иско, който е контузен и ще се върне през ноември, и Антони, който си е в Манчестър и се очаква до понеделник, когато затваря трансферния прозорец, да има някакво развитие и в Бетис се надява, че той ще може да играе през тази година, но в момента те не могат да разчитат него. Айтор Ройбал също е контузен, така че единия фланг олеква. Според вестник АС той няма да бъде включен в групата за матча. СБД също се възстановява и Пелегрини има доста проблеми с окомплектоването на състава, а Валверде ще се опита да подходи консервативно и преди всичко ще иска да не загуби гостуването на Бетис в последния матч преди паузата за матчовете на националните отбори, така че аз очаквам, освен ниска резултатност в този матч, очаквам и равенство, което ми се струва най-вероятният изход от срещата между Бетис и Атлетик Билбао.